17 339 паунда глоба от HMRC за внос на цигари в Великобритания. Получих обаждане от една жена вчера, която много се притесняваше, че е получила писмо от HMRC за 17 339 паунда глоба за внос на цигари в Великобритания. Спряли се я на Станстед и са й проверили багажа, при което е установено, че тя има 150 стека цигари в куфара си. Разбира се, цигарите са конфискувани и тя си мислила, че ситуацията ще се развине до там. Но не, тя е започнала да получава писма от HMRC, които е игнорирала и в момента дължи 17 339 паунда глоба за този внос на цигари. Посъветвах се с няколко колеги, които работят като счетоводители в Великобритания, но за съжаление нито един от тях не е попадал в такава ситуация преди и не е виждал такова писмо преди. За съжаление, ние не можем да помогнем на жената, защото не мислим, че глобите ще бъдат обжалвани. Затова внимавайте какво нанасяте в Великобритания и проверявайте предварително. Ние сме счетоводна къща в Великобритания, последвайте ни за повече полезна информация.